Кое е? Кое е? Кой Те? Вечер. Да виждаме ли? Да. Сигурен. Как ти казваш? Никола. Никола. Добре, Никола. Оп, извинявай, Йовче. Опа. Никола, Да. къде да седнеш? Добре дошъл ли съм? Не съм ли? Къде да седнеш? Тук да седнеш. На дивана. Аз била хатата. Много път, Йовче, направя едван, стигнах до тук, Йовче. Никола, тук ще седна. Може ли? Да. Тук са рибите. До рибите да седна ли? Да сядам до рибите. Той там. Измори съм много, Йовче. Ела. Абе, цяла Коледа! Това ви се подаръци. Какви подаръци? И тези. Само за послушните деца има подаръци, Никола. Ти послушен ли беше? Да. Да, послушай. Сигурен ли си? Да. А някакво стихотворение да ме поздравиш, песен, нещо? Да. Я да чуя. Да чуя. Чакай да развържа чувала и да слушам. Над която Сяд стани и се изправи, какво си ми седнал на стола. която сняг От бои. начало като че. Цяло го бои. Нека да го бои, защото все както сега, цяло се па сняг и зало. Браво! Йовче, ти някой песничка можеш ли да изпееш? Да е весел празника за всички. Тази вечер Мога. можеш Да. да чуеме, Йовче, да чуеме. Тя стани и ти се изправи. Какви са... Слушай. Безбройни жинки луди, скачат хачерица, сякаш те перуди, нейната горица. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Браво, Йовче! Браво! Така, я да видим тук коя буквичка пише. Пише ли нещо? Не виждам аз те с очила. Да не видим. Я, коя е буквата? Коя е, деца, помогнете ми? За кого е тогава? И за мен. О, не е за Йовчето. Не е за Ето. мен. Заповядай, Никола. Йовче, Да. ще ми помогнеш ли на мен? Да видим тук за какво пише. Някъде тук пише скът. За кого е това? За мен. За кого е това скът? Тук трябва да има още едно дете. Къде е то? Кой? Отиди до магазина. Кой е той? Как? Това е Кръмсо. И е отишъл до магазина. Да. Добре, Никола, ще те помоля тогава да оставиш неговия подарък тук до елхата, защото той сигурно много ще се зарадва. Ще го оставиш ли там? Не твоя, неговия. Неговия подарък тук под елхата. Добре да го сложим. Хайде. Колко ще подарък? Да, долу колко. Долу под елхата за крум. За крум. Къде е този крум? Защо го няма? До магазина. До магазина. Да му се не види. Никола, Да. ами, ти още нещо можеш ли? Тук гледам. Мисля, че коя е тази буква? Мина. Ами не, още един подарък. Да. Сигурно е за теб. Да. О, а нещо друго, какво си ми подготвил ти? Тело коте, Ама не така. Ставаш, гледаш ме в очите. Какво е това чело коте? Какво е чело? Хубаво искам. тело коте, сниски, касе, паста, малки, сивилиски. Браво. Доволен съм. Наистина. Пляскай, Йовче, пляскай. Браво. Заповядай. Това е още един подарък. Йовче, ти нещо друго можеш ли да изпееш, понеже Крум го няма, както разбрахме всички. Нищо срещу него да кажеш. Откъдето се вали? Тези подаръци не се отварят, докато аз съм тук, защото си ги прибирам. Мама още подарък. Може би има още подаръци, да. Ето тук. Ма искам да ги отварям. Искаш да ги отвориш. Да.
Тук пише, коя е тази буква, не мога да разбера. Я да видиме. Ими къпа. Пак К. Ще оставиш ли тук подарък? Да. За Крум. Хайде, помогни ми. Бъди мой помощник. Хайде. Искам. Никола, ти знаеш ли една любима песен, имам зеленчуци. Зелен. Ти можеш ли да ми изпееш? Ама искам силно, аз съм стар, не чувам. Силно, силно. Той е голями. Браво. Ще порасте. Лесте има. Възли страни. Всеки ще го победи. Браво, Никола, браво. Ти на колко години си, Никола? Ти. На 3 години знаеш толкова много песни и стихотворения. Да. О, браво на тебе. А слушаш ли? Я ми кажи ти. Никола, Слушам. аз разбрах, че не си ял. Преди малко ми звъня Севда. С нея говорих и разбрах, че не си ял. Вярно ли е това? Еми не. Не е вярно. Тя ме е излъгала. Да. Нали знаеш, че не е хубаво да се лъжи. Да. Ами тогава какво да направим за Севда? Няма да има подаръци. Най-вероятно като лъжи. Това може и темно. Така и се пада. Тук има още някакви неща. Никола, я Да. помогни ми, че съм стар, не виждам. Тук коя е тази буква? Ника. Тук е К. Я остави подаръка тогава за Крум. Йовче, искам да изпееш още нещо. Сети си за нещо. Искам да поздравиш гостите, обърни се към тях. Всички в тази къща гледат нас. Половината на горила. Половината на горила, добре, чудесна песен за поздрав коледен. Идеален. Lauf, tschüss, am Kompras und Ninja so, Elektro, Mache, oh nein, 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 nein. In der Testeli, ist es leer? Eine Rappel, ist es leer oder nein? Not at the night, let's do it. No! Браво, Йовче. Браво, ти отне ролята на Крум тази вечер. Защото той отиде до магазина и хубаво да купи бира на майка си и баща си. Да, така е направил Крум. Браво. Тук деца, Може да подаръчи. ще оставя колко има. Още подаръци. Ето още подаръци. Не знам за кого са тук, може да има и за Севда. Я да видим, тук пише ли са някъде? Еми тук не. Пак ли е за тебе? Да. Много си слушал, Никола, заповядай. Заповядай. Колко подаръка вече? О, стана вече късно. Имам да обикалям още много, Йовче, много работа имаме още с теб. Да ставаме и да тръгваме, нали? Добрите хора по едно уиски не наляха да почерпят добрия стария. Има още подаръци, за тях няма подаръци. Те... Надялка пи. Студено. Студено навънка да се изгреем. Аз горещо колато обичам повече, но... Да ставаме и да тръгваме. Хайде, Йовче, да вървиме. Колко няма да ги Коко, Никола, да ни изпратиш, ако обичаш, да отвориш вратата на добрия стар дядо. Да тръгваме. Да тръгваме, ще много път ни чака. Хайде, Йовче, хайде. Никола ще ни отвори. Включено е. О, ти ни заключи, тук ще останем цяла вечер. Хайде. Хайде, кажи довиждане на дядо Коледа. Дядо Коледа. Чао, Никола. Чао, до година ще се видим или пак? Да. Дано. Да си послушай, че да дойда пак. Хайде, чао. Чао. Не помни се в нашия човек. Това е и подаръците. Да. Малки за... Да.